мисля, че показахме мъжка игра и така борихме се последно. Имахме дори своите шансове. Жалко не успяхме да реализираме, но нищо не е загубено. Показахме, че можем да играем равностойно на един клуб като Страсбург. Така че има матч-реванш, както те ни победиха, така и ние можем да победим във Франция. Ние го вярваме. И там ще бъдем 11 на 11. Ти беше много чисто положение, но ти ни спасихме 3 чисто. Сигурни гола спаси и гали. Абе, с човек по-малко е трудно, защото клуб от тяхната класа, нормално да се оболиме, да имат ситуации. Беше нормално, важно беше да не допуснем втори гол и това си говорихме, че трябва да имаме едно на ум, че все пак предстои реванш. Така че не е чак толкова лошо резултат, да се обидим да се включи реванш. Беше много близо този до ситуацията с червените. Това вече е преценка на следата, щом го е дал, значи го е имало. Не съм сигурен дали другият страна защитник беше в позиция, в която може да попречи на нападателя след това, нали? Това щом го е дал, значи може да го коментираме. Виждате отстран, че имаше малко побутване така за французите. Не съм сигурен за ситуацията, в която имахме претенции за играта с ръка от корнера. Мисля, че можеше да отсъди доста, но е важно ние как играем и как се представяме. Успяхме да заведваме по някакъв начин хората с една мъжка игра. Поздравявам момчета и феновете, които до Европа да ни подкрепят. Наистина бяха уникални и днес играха за тях. Вече изиграхте един реванш този финал. Какви са пунктите, които трябва да се извадите сега за този футбол? Може би от колкото се гледа на начало? Със сигурност трябва да внимаваме с тъщите положения. Виждате, имат доста високи хора. Концентрирано начало, със същото желание, със същата амбиция и ще се раздадем до край сигурност, ако имаме малко късмет, защо да не продължим. Ти лично вярваш, че този отбор е продължил? Да, абсолютно. Нека няма, че вече се дари. Може ли да прехвърлите тази силна игра, която ще видите в първенството? Ние в този ден видяхме се догоре, че я прехвърляме, така че не е проблем.